принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла. Ние, Митко и Наска, каним всички близки, приятели и роднини на изписването на малката ни принцеса Атанаска. Изписването ще се състои на 16 март 2023 година от 12 часа пред домът ни. Красива като кукла, нас и те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка нация.